Здравейте хора, аз съм Елен Кемпер и това е новото клипче на Clash Royale. Както виждате, днес съм подготвил един малък чест опенинг. Така, ето всички честове, които виждате тук, ще ги отворим. Както и клан честа. Този път не можахме да го направим на макс 10 от 10. Защото нещо много малко хора играха за клан честа. Както виждате, аз съм на второ место. 106 коронки и гледайте сега от тук надолу. От 23-я по 15 коронки, даже гледайте за какво става въпрос. Просто хората не играят. И няма значение. Така, ще изпробваме и едни нови декове. Пак експериментирах. Направих 3 нови дека, които мисля, че ще се справя добре с тях. Така, нека започнем с първите честове. Според мен най-гадните честове с най-малък процент за дроп са силвер честовете, така че нека да отворим първо тях. Така, Fireball, Minions, Dogium, Mini-P.E.K.K.A, Skeletons и сега нека да преминем към 3 честовете. Ice Spirit, Goblin Hut, 2 Goblin Hut, Bomb Tower и 10 Fire Spirit. Добре, нека да изиграем един батъл ето с този дек. Така. Нека му пожелаем късмет. Ще почна с едни арчерки отзад. Скелетони. Пускам голема. И се приготвяме за един стабилен ръш. Това е спирит за пеката му. Зап армията. Пеката ударен цено, няма значение. И вижте пъша от другата страна, хора. Само вижте пъша. Така, пускаме едно инферно. Защо почваш да биеш по скелетоните? Боже. Найт. Добре ги пълна. Ей, та пека, значи скелетони. Той просто не спира с пуша. Много трудно можем да го спрем. Нека пуснем тук едно инферно. Трябва да ни остави да си спалнем голема и да продължим с нашия пуш. Добре, мисля, че сега е момента да... Ето тук обаче ще го спална, защото вече имаме дабъл елексир. Нека пуснем и Ice Spirit, Archers, Knight, Lumberjack. Пеката доста добре ни неутрализира голема. Така, нека арчерите вършат работа. Още един голем. Ice Spirit, арчери. Тук що го пуснах и той вече си отиде, хора. Lumberjack. Нека пуснем един Knight отзад. Зап. И големът ни. Ice Spirit. Той има ракета, хора.
Това значи, че вече не е бил. Ние нямаме такъв пъш като неговия. Все пак нека да пуснем един найч, се опитаме да го пуснем от другата страна, защото от тази страна нямаме абсолютно никакъв шанс. И good game. Пича го изигра добре. Просто дефенда му беше максимален, нямаше какво да му направя. Така, нека да изпробваме и другите декове. Този дек главната ни атака е елит барбарените. Така че ще се стремим да ги комбинираме и с Fire Spirit. Както виждате, вече имаме един принцес отзад, така че Fire Spirit и чакаме и за зап за всеки случай. Зап и неговите елит барберени си отидаха и остана един да пъшка хора, както и принцесата. Ще пуснем едни скелетънс. Принцеса отзад. И нека пак да направим същото. Барберени, Fire Spirit и инферното му мраза бързо. Вижте колко добро е това комбо. Така, нека да продължаваме с пъша. Така, пускаме принцес за гоблин барела му. Мисля да го ръщам за 3 коронки, дали ще се получи. Той удари фаербол, хора. Добре, мисля, че за сега се справяме добре. Скелетънс. Айс Wizard да забавям. Нека да пуснем и миньони тук. Fire Spirit. И пъша му е неутрализиран, така нека пуснем елит барберени. Зап. Продължаваме. Давай. Пуш. Бързо. Не, бутна ни тауъра, хора. Това може и да е равенство. Добре, нека пуснем. Ще му приготвим голям пъш, хора. Така. Добре, той ни пуска елит барберени. Добре. Така, нека и ние да му пуснем едни елит барберени. Мисля си фаербола и тук той губи с 3 коронки. Good game. Така, нека изпробваме и третия дек. Получаме с принцесата отзад. Ох, вау, хаунд дек. Нека пуснем майнер от тази страна.
Добре, пуша му е неутрализиран. И ние започваме един каунтър пуш. Зап и гиганта би трябвало да нацади търта достатъчно. Нека да видим дали ще пусне нещо. Не, нека му фърлим един гоблин барел тогава. Не знам, предава ли се? Не знам защо не играе. Добре, ще го започваме пък. Мисля, че се предава, не съм сигурен. Да, предава се, защо ми остави да му бутнем и първият тауър. GG. Добре, спечелихме и Golden Chest. Нека пуснем Golden Chest. И така, нека да довършим Chest Opening. Така, продължаваме с Gold Chest. 63 Gold, 2 Minion Хорда, 13 Елит Барберани. И между другото Елит Барбераните може да ги вграднем 10 лева, само трябва да събера достатъчно Gold. И 3 мускетарки. Така, започваме и с Crown Chest. 485 Gold, 2 джема, 3 Skeletons, една мини пека, 6 мускетарки и 54 Тесла. Абсолютно ненужно, поне за мен, не използвам Тесла. И така преминаваме към Giant Chest. 1851 Gold. Witch. 28 Ice Golem. И отново 251 Тесла. Както виждате, първи лева ми е, въобще не използвам тази карта. И така, хора, нека да преминем към Clan Chest. Стискайте палци за Legendary. Така. 1404 Gold, 33 Skeletons, 43 Minions, 54 Goblin Gang, 79 Knight, Tornado, Пека. О, хора, за момент си помислих, че това ще е Legendary, но всъщност ние не бяхме взимали нито едно Rare. Добре. Така, дано да ви е харесал Chest Opening и баталите, хора. Ако е така, оставете по един лайк и се абонирайте за канала ми. Това от мен, хора. До другия път. I won't quit the elephants. Rolling with elephants. Rolling with elephants. Rolling with